Колко време прекарваме в мрежата? Не в онази наречена хамак в двора с книга в ръка, а в другата, която ни оплита в своите фейсбук реалности и ни заменя общуването очи в очи с нещо друго, наречено виртуално приятелство. Кога за последно влизахте, за да проверите колко човека са лайкнали снимката ви от морето? Следите ли половинката си чрез коментарите му в социалните мрежи? Скарахте ли с баща ви, когато ви изпрати покана за Бузлуджа? Дразнят ли ви журналистите, които от екрана са независими, а в собствените си профили политиканстват без да им мигне екрана? Колко политици следите в Twitter? За зависимостите от новите медии и за териториите, които обитаваме по цял ден, следени или следейки, ще си говорим днес с Маргарита Бакрачева, психолог, Георги Апостолов, координатор на Центъра за безопасен интернет и Петко Трухчев, журналист от България On Air. Аз съм Дони Каризова, започваме. Здравейте и добре дошли в студиото на медиите On Air. В разгара на лятото сме, като че ли все по-голяма част от младите хора и не само, прекарват времето си вторачени в компютъра или в мобилния си телефон, дори и на плажа, за да споделят, да разглеждат, да лайкват, да са в час с новините. Кой от тях би си признал, че е пристрастен към социалните мрежи, че е зависим от тях? Може би първо психолога да каже. Аз съм много олдфешен в това отношение. Принципната ми позиция и всъщност това е причината, поради която направихме поредица изследвания на хората и мотивите им да бъдат потребители на социалните мрежи и да станат по някакъв начин сраснали част от тях. На мене ми беше много любопитно, особено предвид факта, че ние се ориентирахме към такава таргет група, която е живяла и без подобни екстри, като мобилни, интернет и всякакви съвременни технологии. И се оказа, че без значение каква е възрастта, това вече е наистина такава част от ежедневието ни, че много рядко сме склонни да си зададем въпроса, можем ли без това, не можем, дали сме по някаква до някаква степен пристрастени или не. Просто това е вече част от нашето ежедневие. Аз лично не съм склонна да ползвам подобни мрежи, но го приемам като нещо съвсем нормално. Онлайн ли направихте това изследване или беше двете, и в двата варианта това бяха поредица изследвания. Първо разделихме хората на групи спрямо това каква е водещата им мотивация и естествено се установи това, което предварително си бяхме поставили като един въпрос лично за нас, че има една много специфична група хора, каквито са журналисти и политици, при които вече професионалното и личното прекалено много се смесват, така че задължителният елемент при тях играе много по-голяма роля, така че по-трудно може да се каже дали е въпрос на лично предпочитание. Когато се смесят и личното и професионалното, вече става по-скоро като тази рамка, без която не може. Тоест журналистите и политиците по-скоро се заиграват със социалните мрежи и по задължение, не само по собствено желание. Съгласни ли сте с това твърдение? Журналистите по-скоро, ако наистина ползват социалните мрежи, не като индивиди, а като журналисти, и това се наблюдава много активно, те ползват професионално социалните мрежи. Тенденцията е също и много от изданията. Знаете, че те си правят фейсбук страници, имат Twitter акаунти, които обвързват, така че понеже всичко е в социалните мрежи, конкретно в фейсбук в нашия случай и не само в нашия, ако там не излезе нещо, има голям шанс никой да не го прочете. Всички знаем, че вестниците, за съжаление, са на загиване. И те се борят за това нещо. Между прочим, леко ще отклоня от темата, но днес точно научих една новина. Японците какъв начин са измислили да се борят за оцеляване на вестниците? Създали са приложение за iPhone, което, когато се сканира вестник, нормален за възрастни, детето получава анимация и текстче, преобразувано на детски език, така че то да разбере за какво става дума в статията. Ето ви един начин да търсиш как да си запазиш читателската публика. Така че за журналистите аз съм по-склонен да кажа да, ползват и е хубаво да ползват и като индивиди, и като професионалисти.
там балансът обаче е сложен. Докъде си личност и докъде си журналист? Вие самата споменахте в предварителен разговор, че има случаи, когато журналист поради това, че на лична страница е споделил политически пристрастия, имал проблеми с ръководството на вестника. Това са етични въпроси, които би трябвало да се решават по друг начин. При политиците нещата са много прозрачни. Когато наближават избори, има криза, има и активност на политиците. В момента, когато се спечели властта и почваме да си забравяме всички обещания, интернет остава без политици. Дали е плюс или е минус, не знам. Но ако позволите пък за пристрастеността, много предпазливо трябва да боравим с тази дума, според мен, защото една тенденция има в отделни държави и тя между психиатри, основно клинични психиатри, които се опитват и си намериха ниша за нов бизнес, обявявайки, че зависимостта от интернет е едва ли не толкова опасна, колкото зависимостта от наркотици. Създадоха се едни клиники, взимат се едни пари от едни родители, обезпокоени, че детето е цял ден пред компютъра. Няма такава зависимост. Три пъти в Съединените щати психиатрите се опитваха да вкарат в регистъра на няма да го нарека точно, регистър на психиатрични и психологически разстройства. Имат един, който на всеки 2 или 3 години се актуализира. На 2 пъти опитаха да вкарат пристрастеността и зависимостта от интернет като разстройство психическо, но слава Богу, сериозните специалисти надделяха и го отхвърлиха тези опити за сега. Въпреки това обаче е много модерно да се говори и за такива зависимости. Мисля, че в Хърватска има и клиника вече, която се занимава с такива зависимости. Да се върнем на темата за журналистите, която ни подадохте. Тя е много интересна и актуална. Петко, ти като работиш, действаш журналист, внимаваш ли какво пишеш в личния си профил, така че твоите приятели, така, феновете ти във Фейсбук, да не се чувстват по някакъв начин подведени от твоите коментари или повлияни? Чак да внимавам, не бих казал. По-скоро съм предпазлив и от гледна точка на, за да спазвам някаква професионална етика, защото аз съм на мнение, че един журналист трябва да... все пак личният ти профил, ти вече като обществена личност се отказал до някъде и от това да си, както може би и политиците, да си така по... Оставяш личният ти живот повече на страна и се съобразяваш с това. Няма как да поделяш възгледи, след като вече си един вид някаква обществена фигура, защото се очаква ти да си коректив на това мнение, а не да заставаш на дадена страна. И тук трябва да направим, може би, една разлика, че журналистите, по-скоро аз съм склонен да не използват личния си Facebook или личната си социална мрежа с цел да отправят такива послания или да вземат една или друга страна. По-скоро тук това би било подходящо за коментатори, за журналисти, които имат блогове, знаем за такива колеги. И е по-уместно да се прави баланс също така, както казах, между чисто обективната новинарска работа и журналистическият анализ и коментар. Но има и нещо друго. Ако в личния ти профил ти си приел само хора, които познаваш за приятели, това е твоята среда, те много добре знаят какви са твоите политически възгледи и възгледи за други неща от нашия живот. Напълно нормално е ти като човек в личното си време да имаш позиция. Можеш на екран да не я изразяваш, но защо да не напишеш във Фейсбук, че не си съгласен с нещо, което се случва реално на улицата или в парламента, или в живота ни изобщо? По принцип е така, но не мисля, че някой във Фейсбук подбира вече чак толкова строго приятелите си. Няма как ти, след като си на едно работно място, да не си се обвързал и по някакъв начин със своите колеги, било то чисто професионално или приятелски. И, да, може би тук си права до някъде. Ако ти, аз лично, защото нямам страница, в която да споделям някакви свои възгледи относно обществения и политически живот у нас. Затова използвам платформата в личната си страница, където по-скоро бих казал, че не се отбягвам да коментирам не и да такива неща. Заемам позиция относно политически събития, особено в сегашната ситуация, която е доста изменчива. Все пак един журналист и за да е в добри отношения с различни и политици, и други които лица. Които стават много активни.
колите се стават много активни в такава баланс, ситуация. В която ти трябва да поддържаш и добър контакт и с политици и от друга гледна точка да не оставиш впечатление у зрители и читатели, че ти си взел някаква позиция, защото по този начин един вид ти се дискредитираш като професионалист и второ губиш доверие на обществото. Все пак работата, която изпълняваш, изисква ти да си някакъв си обществен посредник и да си обективен. Да. Имате ли приятели във Фейсбук, които са журналисти или политици? Дразни ли ви, когато споделят собствените си възгледи? Дразни ли ви, когато ви приканват да харесате това, което и те харесват? Чувствате ли се понякога подведени от линкове, които споделят на стените си и ви карат и вие да ги харесате? Аз лично смятам, че това е идеята на социалните мрежи, всеки да има свободата да каже това, което мисли, да не бъде в рамката, която му е наложена професионално, понеже именно за това е личното пространство и избора на такъв тип социална мрежа, в която ти си ти като личност, а не твоя страница като професионалист, еди кой си. Тогава не би трябвало никой да се дразни. Той или те подкрепи, или те скипва. Всеки има възможността да управлява както собствения си образ, така и комуникацията да подбира хората. Така че не би трябвало да има място за негативни реакции. Но има и то доста. Има. То интернет пространството си е хейтерство. Цели войни се разрастват в Фейсбук между определени обществени личности. Това си е цялата хейтърска нагласа, която наблюдавам аз лично от доста години и не се е променила до момента. Позитивизма и негативизма са много наклонени везните. Личат в мрежата. Така. Няма и да се промени. Интернет фактически удовлетворява няколко човешки потребности, затова е толкова зарибяващо. Айде добре, привързващо. Едното от нещата е, човек държи да бъде информиран какво правят другите хора. Обикновено и хората, които се познава и които са му приятели, и да наблюдава. Второто нещо е вродения ексхибиционизъм, да го наречем. Много са малко хората, които умеят да слушат. Повечето хора обичат да говорят. Интернет дава прекрасната възможност да си кажеш, да покажеш нещо, без да обръщаш много внимание на това какво другите говорят. Третата причина, поради която хейтърството няма да изчезне, е едно нещо, което ние нарекохме онлайн културата омраза за забавление. Ние направихме едно изследване във връзка с появата на един български сайт, мразя.com. Няма бизнес в него, затова си позволявам да го цитирам. Направи страхотен бум, ако си спомняте, преди година и половина-две някъде възникна. За няколко месеца набра десетки, стотици хиляди последователи и то основно тинейджери. Също тип социална мрежа. Но там се организираха групи по принципа аз избирам нещо какво мразя. Беше пълно с ученици и съответно мразя учителката по математика в едикое си училище и номера беше да събереш повече лайкове, съответно да станеш по-популярен. Оттам ни дойде идеята и направихме няколко фокус групи с родители, учители, ученици и направихме няколко онлайн проучвания с помощта на социолози, разбира се, което ни показа, че има едно явление, което се нарича онлайн турмоз или кибертурмоз, което е заяждане, скандали, понякога се стига до сериозни инциденти. Имаше един случай във Варна, когато един ученик загина при сбиване реално след скандал и спор във Фейсбук с връстник. Но това са много редки случаи. Но масово децата според възрастта вече, при възрастовите групи варират, но като почнем от до 12 години, примерно около 50-60% от децата са много наясно с онлайн турмоза и смятат, че това е ежедневие. След това пика е между 13 и 15-16 години и след това има пак спад. Над 80% и от децата, и от родителите, и от учителите отговориха, че това е за забавление. И то наистина е така. Ти се заяждаш с някого или правиш някаква подигравка, която за тебе е на шега,
Не винаги обаче обектът от среща смята, че това е шега, може да се засегне, но в повечето случаи се осъзнава. Тоест, особено за тинейджерите, интернет е едно пространство, където те пък удовлетворяват едни естествени потребности на възрастта, експериментирането, изпробването на граници и норми, социални, етични. Едно интересно явление, за което много не се говори, може би няма и смисъл толкова да се набляга на него. Не знам дали знаете, че тинейджерите обичат да позират в интернет някой от тях като противоположен пол. Момче си създава профил на момиче или обратното, което е живо експериментиране, което без интернет нямаше да бъде възможно. Така че преди да се нахвърлим върху интернет и да кажем той съсипа нашите деца, направи ги хейтери, те станаха по-агресивни и така нататък, по-добре е да осъзнаем, че интернет им дава възможност да в по-безопасна среда, по по-безопасен начин, те да удовлетворяват едни потребности на възрастта, които пък и в условията, примерно на големия град, децата вече нямат тази възможност. Нито да общуват с много различни групи. По-безопасно ли обаче? Дали е по-безопасно? Колко родители и деца се обръщат към психолози след такъв турмоз? Колко родителски срещи се направиха в училищата за такива проблеми? Дали е безопасно да си направиш фалшив профил? Ами тук има три неща, които ми изникват паралелно. Първо това с експериментирането и фалшивите профили се оказа, че адски популярно и в много сериозни възрастови групи. Така че експериментирането и тези неща вече ме навеждат на втората мисъл. Да, едно от нещата е, че интернет ти дава, т.е. всички неща, които ти дават социалните мрежи, ползването на интернет и мобилните технологии, това са същите потребности, които ние имаме в ежедневния живот. Имаме нужда да бъдем част от група, да бъдем приети, харесвани, т.е. всичките неща, които ги има в контакта лице в лице, просто имаме възможността да го правим едновременно и с неограничен кръг хора. Така че нещата, през които преминаваме и в реалните отношения, и в онлайн средата, са идентични, различават се единствено като количество. И другото, което ми хрумва, е наистина, че много са и за, и против. Като горе-долу, ако човек направи преглед хронологичен на изследванията, които са правени за всякакви интернет зависимости и начин на ползване, тъй като минаха вече доста десетилетия, първоначално се фокусира единствено върху негативите. Просто то не е такава голяма част от ежедневието. Това от края на 80-те години, нали, тогава се говори колко отчуждават се хората и така нататък. Постепенно вече колкото повече наблиза и става начин от ежедневието на всички възрастови групи, толкова повече вече почва да се акцентира върху ползите, че примерно когато човек е изолиран и няма възможност да има толкова контакти в реална среда или след пенсиониране, това замества и му повишава психичното благополучие и усещането за щастие. И в момента фокус е изместен именно върху позитивните страни, както е това с експериментирането, възможността децата да минат през тези неща. А що се отнася и дали е безопасно, когато става въпрос за преминаване на границите, психическата травма е абсолютно идентична, дали е реална вербална агресия или е нещо, което се случва в онлайн среда. По еднакъв начин се получава и занижаване на самооценката и всичките последствия от тормоза. И те, поради тази причина, през последните години аз много приветствам, наблюдавам кампании, които се провеждат, и това е пак нещо, което е един урок на живота, който въпреки всичко е в доста по-безопасна форма, отколкото толкова е пренесен в реалния живот. Имаше една дискусия дали Фейсбук да въведе бутон за не харесвам, както има бутон за харесвам. Може би това би повлияло психически на един човек, когато види, че много други не го харесват или има страница в социалните мрежи срещу него. Това може да се използва и за лични отмъщения, може да се използва за всякакъв тип подбуди. Дали хората си дават реално сметка? Говорят ли с децата си? В училище говорили се за това? Кога последно, Петко, коментирахте подобни теми в новините? Имаше ли такива репортажи?
За съжаление, електронните и печатните медии у нас като че ли не са този очакван посредник между обществото и политиците, да речем, или обществената среда, събитията, които се случват. Затова, може би, тук в последните години, като че ли голяма част от онлайн медиите иззеха тази необходимост на хората да станат съпричастни към ситуацията в дадена страна. И тук трябва да отбележим, може би, че като се говорим за негативното, нормално е то да изобилства, защото онлайн изказът е новият вид протест. И по-добре е тази агресия да се излива в онлайн пространството, отколкото на улицата или в реалността. Що се отнася до другият бутон, след като YouTube има такава опция, нормално е във Facebook да се въведе, но аз тук подозирам, че може би създатели или там администратори нарочно не са въвели този тип бутон, за да видят реакцията на живо. Защото какъв ти е твоят избор, след като ти не харесаш даден коментар, страница или нещо подобно, освен да напишеш коментар, за да изразиш своето несъгласие. В подобен случай ще имаме само две позиции, лайк и дислайк, и може би коментарите ще са по-малко. А кога последно ти откри една новина в социалните мрежи и по-късно я откри в медиите? Що се отнася до родните онлайн медии, аз лично съм на мнение, че както и печатните, и голяма или малка част пък и от електронните медии, не са съвсем обективни, тъй като те са зависими. И тук те се използват от различни нагласи и групировки, които желаят да обединят така различни фенове и антифенове на една или друга кауза, партия и така нататък. И тази информация е много подвеждаща и трябва да се внимава, когато ние си подбираме една такава новина, която да ни даде картина за реалната обстановка. Защото малко или много в медийните среди ние знаем зад кой сайт кой стои. Да, но когато имаше земетресение посред нощ, всички влязоха в социалните мрежи. И дай тогава социалните мрежи се оказаха по-силни от медия. Лични мнения и коментари. Справка с Средиземноморски институт, ако не се лъжа, сейзмологичен, тъй като имахме забавяне тук в нашите изчисления от Академията на науките, но в крайна сметка това всеки можеше да го провери. Може би някой се е спестил труда да провери там, като е видял от приятел, който е проверил какъв е бил случая. Хората може би до някъде са се успокоили по този начин след това земетресение. Всеки споделя мнения, впечатления, но що се отнася до негативното, няма как да е иначе. След като всеки желая да бъде забелязан и това е неговият начин, той да бъде показан и да изрази мнението си в... Да има собствена медия един вид. Точно така. Съгласни ли с твърдението, че социалните мрежи все повече изземват функциите на традиционните медии? И всеки може да си създаде и собствена медия. Да се превърне в блогър, след това в нещо друго. Не бих приел подобно твърдение. Аз, между прочим, съм бив журналист. 18 години съм работил като журналист и наблюдавам с голям интерес какво се случва до отпоявата на интернет. Иска ми се да попитам, има ли бив журналист? Ами, на практика да, в смисъл, сега не, вече, не действаш, когато не човек се заеме с друга дейност, каквато да. Е нашата и работиш с деца, с учители, с родители да ги обучаваш, някакси то увлича повече, макар че поддържам връзки с колегите и с организации, няколко страници във Фейсбук има интересни, препоръчам на всички колеги журналисти, нека да бъдем колеги, една страница неграмотните журналисти на България, където мисля, че сме над 4000 човека, когато някой хване някакъв гаф, публикува там. Но... Не е ли малко хейтърска тази страница? Така, еми аз бих казал, че тя, ако журналист, повече журналисти се присъединят към нея, тя ще бъде образователно-квалификационна страница. Просто много ще им помогне да внимават за най-чести такива грешки и гафове, които се допускат. Но социалната мрежа не може да бъде медия като една традиционна медия. В смисъл, в случаите на кризи и така нататък, да. Тя помага много бързо да се разпространи някаква кратка новина като флаш. Бърза информация. Но първото нещо е, много хора свикнаха във Фейсбук да виждат какво се появява по медиите. Тоест, виждат публикации от техните приятели, всеки е постнал някакъв линк към някакъв материал, който му е интересен. Обаче,
човек си подбира приятелите, кръга от приятели и познати, горе-долу според собствени интереси и вкусове. Тези хора също имат сходни интереси и вкусове. На практика се получава, че Фейсбук и въобще социалните мрежи като явление, вместо да направят много по-демократично общуването, по-широко, различни хора с различни разбирания, културни отличия, религиозни и всякакви, да общуват помежду си, той като че ли още повече атомизира. Той създава едни групи затворени от хора, които са идентични като социален статус, разбирания, вярвания и ти виждаш нещата, които по принцип на тебе ти харесват. Имаше такова изследване, не мога да цитирам точно чие, защото беше много интересно. Тоест, медията трябва да бъде нещо друго. Тя е сама по себе си институция. Значи, традиционната и меродавна медия, тя има доверието на своя читател-зрител, поради това, че той е следил дълго време, той знае дали тя поднася балансирано новините, или пък ако е партийно обвързан или с някакъв уклон, на него това му харесва. Но истинската медия, по принцип, тя поднася всички различни гледни точки. Тя е задължена да го прави и да го поднася по балансиран начин. Фейсбук не ти го поднася по този начин, защото ти получаваш връзки към статии и материали, които твоя кръг хора харесват и одобряват. И другия ефект. Когато влезеш във Фейсбук и видиш всичките съобщения, кой какво е публикувал, хората се подвеждат. Има един сайт, не новините, който пуска такива, той е сатирично-хумористичен, да го наречем, който създава едни новини, които са като тип фейлетон. Няколко случая имаше, когато хората се подвеждаха, просто не обръщат внимание какъв е източника и започна да се рециклира. Спомням си едно интервю с... Юлиана Плевнелиева беше първото интервю, което и дори медиите не хванаха. Имаше с Ангела Меркел, доколкото си спомням. Имаше сериозни вестници го бяха публикували и се подвеждат хората. Истинско интервю. Ето другата уловка на социалната медия и хората не са свикнали по този начин да оценяват, да видят източника и да го проверят. Така че не по-скоро. Класическите медии имат своето място и трябва да си го запазят, но те имат какво да си свършат като домашно, да си напишат и да влязат в аферата на интернет по един по-позитивен начин, защото ако вземем комерциалните телевизии, те като че ли вместо да се състезават с интернет и с онлайн медиите в достоверност, в балансираност, те се плъзнаха по другата плоскост. Да поднасят повече насилие, повече секс, да се отворят повече и в реалити шоутата разговорен език, към цинизми. Тоест да станат един вид отражение на това, което в интернет хората харесват. Според мен това не е правилният път. Правилният път е да се възвърне авторитета на истинската меродавната медия, която професионално се подготвя своите материали и поднася на аудиторията, която тя цели. Има и нещо друго. Редица печатни издания и 24 часа и труд. Вече имат рубрики, които публикуват статуси на известни личности, вишим статуса или снимки, които са публикувани в личните страници на известни личности, като че ли обратното, вместо печатните медии да са дистанцирани от интернет, те няма как да не погледнат към това, което е модерно и се харесва на хората. Ами, когато един политик не се е показвал дълго време на обществената сцена, а хората очакват отговори от него, това е най-удобният начин ти да избягаш от отговор, след като медиите в подобен случай стигат до този вариант да публикуват негово мнение от собствената му страница, тъй като по този начин той избяга въпросите, които се очакват от него. Много политици ползват Twitter непрекъснато, за да казват какво мислят по определени въпроси. Да, и става все по-модерно, до някъде може би е и правилно, защото по този начин политиците достигат до своите избраници по-лесно. В тази връзка, вчера или оня ден, мисля, че попаднах на статия, в която се казва, че и бившият премьер Бойко Борисов в понеделник ще има вече своя страница във Фейсбук и всичките му страници и профили в момента до там са били фалшиви. Нещо, което ние мислихме, че не е така, защото реално имаше такава страница. Може би са се грижили неговите администратори от партията.
имаше доста фалшиви страници. На мен ми е интересно как ще се държи бившия премиер в интернет. Медиите до момента са публикували фалшиви мнения, ако са споделяли подобни статуси от бившия премиер, да речем. До края на предаването остава да видите още. Това, което сега е профил във Фейсбук, има много недостатъци, но има и положителни страни. Хората имат доста висока потребност от контрол и социалните мрежи чрез различните опции, които предлагат, създават едно подсъзнателно усещане за контрол, така че човек да акцентира именно върху тези потребности, които има в момента. Този човек преди да стане зависим какъв начин на живот е поддържал, защото той, ако е бил затворен според мен, дори тази зависимост до някъде е облегчила неговата затвореност, защото все пак е намерил поле за някакъв вид изява. Защото имам съмнение, че човек, който реално е общителен, има много приятели, излиза постоянно, в един момент ще се затвори и ще стои само пред Фейсбук. Аз съм единственият психиатър в света, който дава консултации по Скайп. Там обаче имаме аудио и видео връзка. Нали? И там мога наистина да помагам на мои клиенти, българи и чужденци, които се намират на хиляди километри от мен. Но така или иначе визуалният контакт го има. Имаше интересна статия онзи ден от Константин Вълков, който е програмен директор на Дарик Радио. Имаме ли нужда от посланик в интернет пространството или нещо подобно беше заглавието? Все пак провокирано и от ситуацията, в която ни постави Вигенин като министър на външните работи, коментирайки, позволявайки си да коментира една друга медия в обективност или не. Трябва ли дотам да се внимава, дотам да се вманиачаваме във всяко постване, във всяка въпросителна, във всяко многоточие? Не ни ли прави самата мрежа вманиачени, по-така внимателни да се вглеждаме в нещо, което не би трябвало? Обягвам и думата. Да, може би по-скоро е въпрос на лична нагласа. Мнителни. Защото голяма част от хората, именно заради това е този бум на информативното качество на социалните мрежи, тъй като там имаш възможността да си събереш на едно място точно нещата, които те интересуват, и много голяма част от потребителите, колкото и тривиално да звучи, една доста голяма предпоставка за масово ползване на социалните мрежи е точно леснотата и това, че на хората не се налага да изброят и да минат през всички медии. На тях им е достатъчно да гледат това, което техни познати и приятели са поствали или там лайкваните от тях страници. Тоест, мързел не е много правилна дума, но пасивността е едно от нещата, които, примерно категорията потребители, които са с воайорска нагласа, за тях това е много добре дошло и няма им спестява време, усилия, осигурявайки им това, от което имат нужда. Групата на мнителните, тя е по-скоро от хора, които наистина имат свои собствени филтри, които са си пуснали, дали вследствие на опит или вече прекаления информационен поток, също по свой начин подбират. И едно от силните моменти е точно възможността ти да контролираш по някакъв начин средата. Хората имат доста висока потребност от контрол и социалните мрежи чрез различните опции, които предлагат, създават едно подсъзнателно усещане за контрол, така че човек да акцентира именно върху тези потребности, които има в момента. Сега ми се иска в нашия разговор да включим и доктор Веселин Герев, психиатър. Здравейте! Здравейте! Предполагам, че чухте част от нашия разговор. Говорим си за това, има ли зависимост от социалните мрежи като заболяване, като състояние или е просто един модерен термин, от който не бива да се страхуваме? Какво е вашето мнение? Вижте, по принцип термина зависимост към социални мрежи е въведен за първи път в щатите преди няколко години. Знаете, че там живота на хората, особено на големи разстояния, е много изолиран и така или иначе те предпочитат виртуално да контактуват помежду си. Значи термина виртуално стана и у нас много популярен, има виртуален магазин, има виртуален контакт
има дори виртуален секс, колкото и невероятно да звучи. Та, човек може да намери в мрежата всичко това, от което има нужда и най-вече да бъде анонимен. Тоест, възможността да не губи за други хора му дава така способността той да се представя дори и за това, което той не е. Тъй, че когато говорим за едно закачане за социалните мрежи, по-скоро говорим за това, че хората търсят един имагинерен свят. Там те се представят за такива, каквито не са, търсят хора, които също се представят за такива, каквито не са, и се изграждат и ние такива въображаеми нереални представи за действителността. И за съжаление, аз като психиатър мога да кажа, че през последните 5-6 години наистина се забелязва благодарение на отчуждаването на хората, все по-голяма потребност човек да виси в нета. Аз съм имал лично клиент, който съм лекувал от зависимост в нета. Той прекарваше между 16 и 18 часа в нета, като обикновено сърфира и сайтове за запознанства и порно сайтове. Между другото, трафика извън социалните мрежи в интернет на около 80% включва само порнографски сайтове. Тъй, че така, тази зависимост можем да така свържиме и с липсата на директен контакт с човека. Аз тази теория съм е развил доста добре през годините и сега, когато има толкова протести, аз навсякъде казвам в медиите, че хората се събират и протестират мирно, не заради нещо друго, а заради голямата потребност на първо място от личен контакт. На второ място остават техните искания. Тоест, това е един начин, който човек използва, да може да има директен контакт със себе подобни, да ги види, да ги пипне, да види как изглеждат, да види нали, какво мислят, да ги чуе как приказват, а не просто да чати в нета и да живее в някакъв имагинерен свят. Значи просто така, дефицита на личен контакт създава огромни проблеми. А и самите социални мрежи за мене създават също депресии и стрес, защото когато човек разбере в действителност, нали, кой е този, който седи срещу него или какво мисли той и как чувства, тогава съответно при разминаване между някакви представи и реална действителност се получава един много сериозен крах. Казвате, че в социалните мрежи хората имат нужда от потребност от контакт и всъщност намират този контакт по време на протести или когато се събират, но те, голяма част от тези протести се сформираха и в така наречените Facebook групи, т.е. това тръгва и от социалните мрежи. Да, за мен социалните мрежи по принцип са най-несоциалния контакт. Тоест, това не може да бъде наречена социална мрежа. Това е най-антисоциалната мрежа. Тоест, това е нещо, което разбива обществото, въпреки че там се създава едно усещане за социум. Напротив, значи общество това е така хора с еднакви интереси, които ги споделят. Не винаги в тия групи, които се сформират там, всички хора така споделят едни и същи идеи, имат едни и същи виждания. В много от случаите тези така идеи, които се размишват в групите, те са имагинерни, те не са реални. Разбирате ли? И това виртуалното пространство все повече откъсва човек от реалността. И големия проблем е, че той лека по лека губи социален опит. Това е много важно. Значи, затова аз ги наричам антисоциални. Значи, те карат да започваш да губиш речник. Ти започваш да пишеш на някакъв език с някакви символи. Ти дори не можеш правописа да спазиш. Да не говорим правоговора. Там се говори с цинизми. Там се говори с всевъзможни знаци, отключвания, заключвания и не знам какво. Да, използва се един по-модерен език, който използват и тинейджерите. Пише се и на латиница, защото се предполага, че е по-неформална среда и тя не те задължава. Иска ми се да ви попитам, на каква възраст би могло едно дете да има вече профил в социалните мрежи, така че неговото психическо здраве да е защитено и родителите да не се притесняват? Ами вижте, значи
Аз не мисля, че деца трябва да имат профили в социалните мрежи, докато не навършат почти пълнолетие. Защото тогава те са под опеката на родителите. За мен това е начин те да бъдат атакувани от хора с не така чисти намерения. Педофили и всякакви други. Тъй, че когато някой се представя за някакъв в този случай, нали, аз не го възприемам като реалност. Ти не знаеш на практика зад тази физиономия там или зад този лик, кой стои. Освен това, се оказва в последно време, че кръците и измамниците също ползват така наречената социална мрежа, като хора, които съобщават, че отиват почивка, биват намирани и съответно биват им разбивани домовете, или такива, за които, да кажем, са си публикували някакви снимки, че са били еди къде си, че имат еди какво си, съответно също биват атакувани измамни. И от данъчните напоследък. И от данъчните напоследък. Вие имате ли профил в социална мрежа? Ами, какво да ви кажа? То, ако се ползва социалната мрежа, тя данъчните власти трябва първо да се обърнат към управляващите и така хората от институциите, които на практика са на заплата, демонстрират далеч по-охолен живот от това, който могат да си позволят. Но това надали ще стане скоро и надали ще се приеме като доказателство, защото все пак всеки може да каже, че това е един имагинерен свят, че му е пробит профила, че някой друг е качил тези снимки, че те са монтаж. И така нататък. Да. Не мисля, че това би послужило кой знае колко много. Имате ли вие профил в социална мрежа, не разбрах? Не, нямам. Нямате, нямам, защо? Няма и да имам никога. Защо? Ами, защото просто имам абсолютно негативно отношение към този тип контакти. Колкото и крайно да звучи това. Ако ме потърсите, ще видите, че ни в една социална мрежа ми няма. Търсих, ви не ви открих, затова ви питам. Бъдете сигурна. Значи, за мен е по-реално е, когато човек има контакт с реалния човек и когато има да обсъди нещо с него, да го направи очи в очи, лице в лице. Не е ли по-лесно да помагате на пациентите си, ако и на вас ви се е случило нещо подобно, значи, в социалните вижте, мрежи? Аз съм единствения психиатър в света, който дава консултации по скайп. Там обаче имаме аудио и видео връзка. Нали? И там мога наистина да помагам на мои клиенти, българи и чужденци, които се намират на хиляди километри от мен. Но така или иначе визуалния контакт го има. Значи, много е важно за нашата професия не само това, което ще каже човека, че има като проблем. Много е важен опита на човека, който ще му помага. Защото по вида, по който той изглежда, по начина, по който говори, по начина, по който седи, по начина, по който жестикулира, жестикулира и така нататък. Разбрах, и следващия път... Мога да си правя съответно така извод за неговия моментен психичен статус. Следващия път задължително ще ви включим по скайп, ако не можете да дойдете в студиото. Благодаря ви за това включване и хубав ден ви желая. Хубав ден и на вас. Интересен разговор се получи. Малко едно по-позитивен дух тук да се на фона на това, което чухме, да наистина всъщност за интернет зависимост говори от доста десетилетия и то е във връзка с геймърството, което няма абсолютно нищо общо с социалните мрежи, където нещата са много различни. Това, което доминира като мнение, е, че всяка една зависимост е една и съща, което е напълно така, дали сме зависими от това да ядем пуканки или към хазарт, или към интернет. Принципът е един и същ, така че можем да си пренасочваме зависимостите и е много-много уклончиво и е много тънка границата. Например, едно от нашите изследвания беше, отчиташе и времето, което хората прекарват онлайн и офлайн, именно с оглед на балансиране на личния живот и на контакта, който е реален. Сега ние не претендираме за покриване на основна на представителна извадка, но от тези стотици души, които сме изследвали, нямаше нито един, който да прекарва даже и като количество време, въпреки че това не е измерител.
тъй като зависи дали това количество време е само в свободното ти време, дали е по време на работа. Ако ти е отворена страницата или профилите в социалните мрежи, може да бъде и 8 часа, без ти да си там активен. Тоест, измеренията за това колко често човек поглежда или колко време прекарва непрекъснато, също не са достатъчна гаранция дали има някакъв сигнал, че нещо не е редно. Нещата са първо индивидуални, второ са до голяма степен свързани именно с начина на живот, който има всеки един. Съвсем нормално е подрастващите, които не познават света без този вариант на общуване. Съвсем нормално е да прекарват много часове в социалните мрежи и е добре да се проявява доста висока степен на внимание, когато се дават етикети или се навяват мисли на един тинейджър, че е зависим, че нещо не му е наред или да бъде принуждаван да намали употребата на социалните мрежи. Как мислите, ще продължи ли да бъде модерно да имаш профил в социалната мрежа, да бъде потребно или все повече хора, като нашия събеседник преди малко, категорично ще отричат интернет и ще смятат, че няма нужда да са там, в този виртуален свят да присъства? Преди около година, година и половина в Съединените щати изковаха термина Facebook самоубийство. Извинявам се. Т.е. хора, които започнаха да си закриват профилите и да се отказват от Фейсбук. И тогава излязоха едни прогнози, че това е края, всички ще започнат да се отказват. Оказва се, че това е много временно явление. И след това отново започнаха да нарастват. В момента Фейсбук има милиарди, 350 милиона потребители. Ако сложим и китайските мрежи, Ренрен и други добавим, такива... надхвърляме броя на човечеството, живото. Според мен по различен начин може би ще се развиват нещата в интернет. Това, което сега е профил във Фейсбук, има много недостатъци, но има и положителни страни. Но рано или късно ще се появи следващият, да не го наричаме гениален, но иновативен мозък, който ще измисли нещо, което ще бъде по-подходящо и което ще интегрира още повече нещата. Когато се появиха социалните мрежи, първо те убиха имейлите. Значи, децата, тинейджерите вече ползват имейл адрес или адрес за електронна поща, само с цел да се регистрират някъде. Те не общуват през електронна поща. Фейсбук надхвърли вече по обем на видеоматериали YouTube, който си е специално за тази цел. По брой на снимки надхвърли куп световни сайтове също. По брой публикации, ако вземем като т.е. връзки към публикации в медии, също бие всяка голяма медия. Значи това е някакъв интегратор. Те обаче направиха и продължават да правят стъпки в погрешна посока, според мен, което дава възможност на някой, който би искал да се пребори с Фейсбук, да направи нещо качествено ново и да удовлетвори стремежа на потребителите на интернет, всичко да им бъде на едно място, удобно и по бърз начин те да могат да придобиват информация, да споделят информация и да се свързват. Глупав подход според мен беше бизнес модела, който те си разработиха. В момента публикацията, когато вие направите, се вижда не от всички ваши приятели, а се вижда обикновено от 10 до 20% от тях. Сега там има един алгоритъм заложен, че ако дадена ваша публикация се хареса от повече хора или има повече коментари, тя става видима за повече от вашите приятели. Но в край на краища идеята е те да събират пари за това, когато човек иска публикацията му да бъде видяна от повече хора, той трябва да си плати. Другата голяма грешка беше Graph Search. Той в България още не е навлязъл масово. Но той от една страна е опасен. Това, което ние предупреждаваме като мрежа европейска от центрове за безопасен интернет, той е опасен за децата. Graph Search е, когато го инсталираш, имаш възможност да видиш снимки, публикувани от приятели, от приятели на приятели, от хора, които са лайкнали дадена страница. Тоест излизаш извън този кръг
на приятели и приятели на приятели, което е защитата за непълнолетни във Фейсбук. Да, който е привидно безопасен, но също да. Се оказва. Да, възможност да се отиде в много други посоки. Тоест, търсенето на бизнес модели за оцеляване на такъв голям бизнес, какъвто е Фейсбук, фактически на тях им подлива вода и започват да правят грешки, което неминуемо ще породи следващия такъв интегратор. Аз съм съгласен с психиатъра, че има доста асоциални елементи или ефекти в така наречени социални мрежи. Едно от тях, което, нали, и вие споменахте, психоложката в студиото, подхранва пасивността. И, примерно, протестите, на които ние сме свидетели, ни дават възможност и да видим това, което, нали, американците нарекват слактивизъм. Значи, гражданската позиция, изразяването на гражданска позиция стана много удобна, като ти просто лайкнеш или се присъединиш към някаква страница, някаква кауза, някаква група, седейки си на дивана вкъщи и посръбвайки кафенце и се чувстваш, че ти си изпълнил гражданския си дълг. За съжаление, това нещо наистина приучава хората да не вземат активна гражданска позиция. Тук аз съм съгласен, живия контакт, реалното участие в някои действия е много по-важен. И също ефекта за, просто като коментар да подхвърля, ефекта за загубата на социални умения. Това мисля, че и вие ще го потвърдите при децата и тинейджерите, поради ползването на интернет, в това, че социализацията и комуникацията им на тях на 70-80% минава през мобилни телефони и интернет. При тях социалните умения се развиват доста късно. Понякога и не до добра степен. Не е ли това бъдещето? Не вървим ли всички натам? Ще всичко бъде в живота ни да бъде виртуално. Да си слагаш едни очила, които да ти представят действителността виртуално и да си живееш. Ами, това като негативна тенденция, ние малко или повече със всеки ден се ставаме все по-голяма част от матрицата. Позицията на нелайкване и на отричане и това, че ние се бунтуваме и, примерно, не го ползваме лично. Това също е вследствие на промените. Бивайки част от тези промени и от тази динамика, дали е Фейсбук или някой нов интегратор, те със сигурност работят много усилено в тази посока. Това няма как да бъде избегнато. Включително и начина на общуване, както и при децата, така и при възрастните. Това, че свикваме да използваме всякакви съкращения, емотикони и така нататък, това всичко се отразява и на начина, по който мислим, по който комуникираме. Така че няма как да бъде, докато съществуваме и живееме в тази среда, тенденциите на промяна, те просто ще нарастват и ще свикваме да ги приемаме като част от действителността. Няма как да бъдат избегнати, докато ние го правиме и участваме в това. Аз пък виждам доста положителни неща в това да имаш социална мрежа. Аз питал тук психолозите, да. Когато се говори за такъв тип зависимост, дали са правили изследвания, този човек преди да стане зависим, какъв начин на живот е поддържал. Защото той, ако е бил затворен, според мен, дори тази зависимост до някъде е облекчила неговата затвореност, защото все пак е намерил поле за някакъв вид изява, защото имам съмнение, че човек, който реално е общителен, има много приятели, излиза постоянно, в един момент ще се затвори, ще стои само пред Фейсбук. Аз именно през цялото време това говоря, че не трябва да се говори за зависимост и наистина до голяма степен хората, които са си интроверти, те общуват с много по-малко хора в социалните мрежи и са предимно пасивни и гледат. Екстраверта, както си е навън, така си и в социалните да мрежи. Аз съм твърдо против. Това имах предвид да не вкарваме децата или възрастните в рамки. Освен на крайните форми на зависимост, те са в забележими все за всички, пак, но не, да не преекспонираме нещата и да не ги караме. Да, баба ми, ако беше жива, щеше да каже, от това не се мре, така че спокойно. Искам да ви кажа, че познавам доста баби с профили във Фейсбук. Ама това е много похвално. При тях е много важно за поддържането на усещането за свързаност, специално в възрастовата група, която по-малко пътува и не е трудово активна. За тях е много повдигащо настроението. Така че има и положителни неща. Има. Ползването на интернет от хора в най-старша възраст забавя деменцията.
Накрая открихме и няколко хубави неща на социалните мрежи. Аз лично си възвърнах познанствата и приятелствата с хора от детинство, които живеят на други континенти. Виждам близките си хора, например брат ми, който живее в Лондон. Виждам какво прави. Той вижда снимки на своите племенници. По някакъв начин отново се чувстваме близко и свързани. Далече съм от Фейсбук самоубийството явно, но да кажем, че не съм и толкова интернет пристрастена. Все пак се надявам да видя линкове от предаването във вашите Фейсбук профили. Благодаря ви за този разговор. Това бе всичко от днешното издание на Медиите On Air. Можете да ни гледате и в интернет на bgonair.bg, както и да ни лайкате във Facebook или да ни следвате в Twitter. Гарантирано води до пристрастяване, но както разбрахте от разговорът ни в студиото, всичко е въпрос на мярка. Приятни почивни дни!